слагам едно клипче специално за тебе тук въдици. Сега да снимам процеса как е. Обучавам го и да обучавам. Има заргана. Трябва ми даваш ток. Ще ти дам, щом трябва. На той има дълги кабели и аз имам да ви гостя. Аз мога да разказвам на той. Показвам, че има ток. Да, не може да запомни. Ама твой цяло нощ нещо... Некъв зумът се включва от време. Защо остава контакта, що? Па твоите, се остава контакта, включен път после. Нямаше, бе. И той вика, че го оставя това да... Давай някакъв зумър така през известно време. Такъв. Как ще е заебал? Той ли да ме приебал да има? Да. Аз не съм е поли, аз ще се взема. Ани кораба, кораба. Давай. Ама той е малък. Той вчера ма беше тъмно, не можеше да се снима. Беше много красив турски. А, той като идваше са ляма леко, бе. Се оцелиш. Оттатка, хендер, пашака, ти ли? Ти не скреш ти да отхава, не скреш ти да отхава. А това е ремаркива, да съм закачал. Аз съм. Нека не съм. Де си ветро? Не писева. Не, па ми е гол. Ама правиш пауза ли, какво правиш? Де си ветро ли значи, де 45 часа, ми не е път, дай 4.